Вървиш си по улицата, поглеждаш към хубавото синьо небе и там що да видиш? Цялото небе е нашарено от самолетни следи. Само че самолетите не винаги оставят такива следи. Точно това е причината от години да се говори, че тези следи, познати като chemtrails, превод химически следи, представляват пръскане на химикали, обгазяване на населението и даже заразяване с болести, включително с коронавирус. Всичко това си звучи страшничко и е нормално хората да се притесняват, защото ако това беше истина, щеше да е действително ужасно. Само че истината е далеч по-проста и базирана на физичните закони, които познаваш още от училище. Аз съм Марио Бакалов, пилот на самолет, и заедно ще разгледаме кои са най-големите притеснения на хората, свързани с chemtrails, а с помощта на науката ще си обясним тези загадъчни следи в небето. За целта първо ще ти кажа какво представляват следите от самолетите в небето. Те са изкуствени, подълговати и продължителни облаци, които се състоят от кондензирана и след това замръзнала водна пара и остатъците от изгорял керосин. Най-важните фактори за образуването на тези следи са температурата и влажността на въздуха, като температурата трябва да е под минус 40 градуса, а влажността да е висока. Такива условия има на височина от над 8 км, където обикновено летят пътническите самолети. Още от училище знаеш, че водата има три агрегатни състояния – твърдо, лед, газообразно, водна пара и течно, капки вода. Сега, преминаването от газообразно в течно състояние се нарича кондензиране. В случая за самолетите, когато горещите газови изпарения на изгорелия керосин напуснат по време на полет турбината на двигателя и се охладят рязко от студения въздух, те сменят агрегатното си състояние от газообразно в течно и образуват втечнени пари, т.е. малки капчици, наречени кондензат. За образуването на кондензата помагат така наречените кондензационни ядра под формата на изгорели частици керосин от двигателите, наричат се сажди, за които се прихващат капките. Този кондензат се вижда с помощта на слънчевите лъчи още известно време като следа след самолета. Затова тук си говорим не за chemtrails, химически следи, а за contrails, следи на кондензацията. На по-големи височини капчиците веднага замръзват и стават ледени облаци от семейството цирус, т.е. перест облак. Преминаването от газообразно директно в твърдо състояние се нарича ресублимиране. Облаците се образуват на същия принцип. Въздух напоен с влага се издига нагоре и така се охлажда, докато достигне точката на оросяване и кондензира. Многото кондензирали капчици са облаците, които виждаш. На по-големи височини тези облаци се състоят от ледени кристали и се наричат перести облаци. Между другото, всеки от нас образува мини облаци, които можеш да видиш през студените месеци. Ми как, като например издишаш топъл влажен въздух и той веднага се охлажда рязко и образува този бял дъх, който виждаш пред теб. Дъхът ти е един малък облак или contrail. Само че я чакай малко. Защо някои самолети остават гъсти следи, а други не? Защо някои следи изчезват веднага, а други стоят с часове? Ами, колко дълго ще останат следи в небето зад самолета зависи основно от влажността на въздуха. Колкото по-важен е той, толкова по-дълго оцеляват дирите в небето, като рекордът е цели 17 часа. Вятърът и атмосферните условия също влияят силно на продължителността на следите. Някои самолети пък остават гъсти следи, а други не, просто защото самолетите летят на различни височини. Колкото по-ниско летят, толкова по-висока е температурата на въздуха и може да не е достатъчно студено за ресублимиране и образуване на съответните малки облаци. Тъй като налягането и температурата на излизащия от турбината газ се различават при отделните производители на двигатели, това също може да бъде причина защо дори на една и съща височина самолетите остават или не остават дири. В интернет пък можеш да откриеш снимки на самолети, натоварени с големи бидони, които според някои хора са пълни с химикали и дори с вируси. Снимките са си съвсем истински и показват бидони, свързани с маркучи. Само че тези бидони не са пълни с вируси и химикали, а с вода и имат ролята да симулират теглото на пътници при проверяването и одобряването на нов самолет преди да влезе в експлоатация. Маркучите пък позволяват симулация на смяна на центъра на тежестта по време на полет. Виж сега, теоретично разбира се е възможно да се транспортират и пръскат течности от самолет, както например в селскостопанската авиация.
Но би било безумие пътническите самолети да носят тонове допълнителен товар, защото в този бранш всеки килограм е от значение. А за да се заредят хиляди самолети с химикали, биха били нужни милиони души персонал, които в крайна сметка биха помагали за собственото си отравяне. Да не говорим пък, че изпускането на каквато и да била течност от тези височини води до разреждане и на практика нищо не стига до земята. Друг един въпрос, който често се задава е, защо преди години не са се забелязвали толкова и такива следи в небето? Тук имаме три основни причини. Първата е, че сега има много повече полети. През 2000-та година въздушният трафик над България, например, е бил 350 000 полета, а през 2019-та са 880 000 полета, тройно повече. По време на пандемията можехме добре да наблюдаваме този ефект, защото поради намалелите полети имаше и много по-малко самолетни следи. Втората причина е чисто техническа. Газовете, излизащи от двигателите на модерните самолети, са сравнително по-студени от тези на старите. Това води до по-високо съдържание на вода в тях и съответно повече кондензат. Третата причина е, че самолетите летят по-високо от едно време, защото е възможно и има много трафик и защото е по-икономично. Колкото по-високо се лети, толкова по-малко гориво се изразходва. На по-големи височини има по-благоприятни условия за contrails. Както виждаш, притесненията около chemtrails могат да се преборят с помощта на науката и логиката. Факт е обаче, че следите от самолетите могат да бъдат вредни. Те допринасят за повишаване на парниковия ефект на земната атмосфера. Причината е, че изкуствените облаци могат да покрият на места до 10% от небето и така да абсорбират части от топлинното излъчване на Земята, затопляйки планетата ни. Благодаря ти, че изгледа този видео урок до край, както и за това, че проявяваш интерес към науката и развиваш критичното си мислене. А ако някой спори с теб за chemtrails, просто му покажи този видео урок.